Привет на всички, здравейте отново, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио, мечтатели, отново сте с нас, Огрекаст, вашите любими коментатори, Hellraisers срещу Rave, това е игра от плейофната фаза на Dota 2, Age Championship, Loser Bracket, Best of 1, подчертавам, който загуби тази игра е вън от турнира. Загубилият си тръгва, прибира се вкъщи, безславно. Така че залога тук е доста висок. Hellraisers правят първи пик Juggernaut определено. Така отнеме им доста време да направят своите избори за пиковете и за бановете. Както мога видите в момента, поизхъбили са те голямо количество от своето допълнително време. Искат да са сигурни, че стратегията е ясна, че имат плана добре позициониран в главите си и знаят към какво ще се насочат, знаят какво искат, как да тръгнат. Още от самото начало, баннали са за момента Faceless Void и Йо. Първият пик за тях е Juggernaut от срещната страна. Отбора на Rave са баннали Nightstalker-а на Горек, както и Shadow Fiend-а, който обикновено си играе от Афония на мид. Lion и Troll Warlords са първите два пика от страна на Rave. Доста солидни 4 пика за момента. Rubick е четвъртия пик, който беше направен тук още от Hellraisers. Определено заформят стандартните композиции, които гледаме до този момент. Лая на този мощен сапорт, който има така доста сериозен бърст със своя ултимат, доста сериозен дизейбъл със своя стън и с хекса си и третата му магия пък мана дрейна. Мога да бъде доста нелицеприятна за противниковите герои. Разбира се, в един момент, в който по средата на отборната битка се окажеш без мана, нямаш ти с какво да допринесеш, нямаш как да използваш своите умения. Абсолютно не е готин за никого. Батрайдър, трети пик от страна на Hellraisers. Определено Батрайдъра в азиатската дота е един герой, който доста сериозно е застъпил там. Доста внимание му отдават и като цяло предпочитат да го играят. Определено харесва им на азиатците този герой, считат го за доста силен и определено го приоритизира доста. Доста силно, да видим Рейф, забавят се с третия си бан. Обмислят явно на къде могат да продължат с тия два пика Hellraisers. Omni Knight бан от тяхна страна. Интересно, Troll Warlord разбира се има доста физикал демидж, така че не е неочаквано това, че се насочват към именно към Omni Knight бан. Рейф, защото не искат да имат той герой срещу себе си. Доста е кофти неговия ултимат. По време на една отборна битка пуска го той и шилдва неговите съотборници и просто те не поемат абсолютно никакъв демидж физика в атаките. Бан на Медуза от страна на Hellraisers. Да, не е лош герой. Има определено потенциал да бъде пикнат от страна на Rave. Те са така доста в някаква степен доста сейф от гледна точка на това, ако пикнат Медуза няма кой толкова да я контрира. Lion е в ръцете на Rave, няма да има мана дрейн. Антимедж е малко вероятен предвид пика на този Juggernaut, въпреки че винаги мога да го пратят на оффлейна. Виждаме доста по-често Juggernaut на оффлейн, успява той да пробие и на тази линия, където в крайна сметка благодарение от Blade Fury и този хилинг кварт, който има, той успява да запази своя живот, успява да се задържи на линията, да взима максимално много експириенс най-вече, защото ласт хитовете не са гарантирани на офлейна. Знаете, че там това е трудната линия, това е не случайно наречен хард лейн. Така че има потенциал и една магина да видим. По принцип от отбора на Hellraisers, ако разбира се, Rave бяха пикнали Медуза, но това не е ситуацията, банната е Медузата от Hellraisers, така че няма такава опасност. От своя страна пък Rave четвърти бан използват, за да премахна такса, който със сигурност е един от по-неприятните герои, срещу които да си спраш да играеш, както е и Tidehunter, много силен тимфайтър, много силен така презенс има той в отборните битки и неговият ултимат, както всички знаят, просто добре позициониран с един рефрешер в по-късен етап на играта мога да направи чудеса. Rubick от своя страна е в отбора на Hellraisers, така че няма да се притесняват
те дали Рейв няма да има шанс да откраднат някои от уменията, защото определено ако Рубика беше в отбора на Рейв, щеше да е, да е доста, доста щастлив, щеше да има възможност да открадне както ултимат на Тайдхантера, така и някои от магиите на Джагърналата, които сами по себе си са доста силни. Доста силни, но това няма да ги притеснява. Ще може сега Рубика да краде доста силни магии от Лая на ултимата на Трол Арлора, също по никакъв начин не е за подценяване. Вчена от своя страна също би бил... Неговият ултимат би бил добър за използване в една отборна битка от страна на Рубика. Доста може да отхилне неговите отборници с Sand King, четвърти пик, това ще бъде вторият сапорт за Hellraisers. Storm Spirit от своя страна в ръцете на, на Рейв най-вероятно ще бъде техния мидлейн герой, като те заформят една доста солидна, доста солидна композиция, с която имат потенциала да пикофат различни... различни свои опоненти. В общия случай те ще избягват или няма да, няма да са толкова ентусиазирани да водят тимфайтове 5 срещу 5. Определено ще търсят такива по-малки битки, да ударят от само там, където има до един-двама от противниковите герои. Има достатъчно дизейбъли за, за да се справят с, с такава бройка. Сторма, разбира се, един от по-силните такива герои, когато по-силните ганкари, да ги наречем, с неговия Electric Vortex, с доста мощния демидж, който има, разбира се, ако успее да събере един Орхид или един Хекс, нещата стават още по-добри за него, с Troll Warlord, който ще мога да дава Attack Speed на своите съотборници, такива пик-офове стават съвсем лесна задача. Последен бан от страна на Рейв е Viper, никой не обича да лейма срещу Viper, това е, мога да ви го гарантирам, никой от професионалните играчи не обича да играе в линия срещу Viper. Доста тегъв герой е той, доста така мизерии прави на, на свой опонент, който е срещу него на линията. И в крайна сметка съвсем резонно те се притесняват от него и го банват. Да видим Bristleback от страна на, на Hellraiser. Последен бан. Имат нужда, имат нужда рейф от офлейнер. Bristleback би се вързал доста прилично с Troll Ward, Beastmaster от своя страна избирате. Сериозен инишиейтър, доста говорихме за него в предните игри. Определено герой, който има потенциал така да допринесе доста за своя отбор с Attack Speed, аурата, която има, с ултимата, който е стън през Black King Bar. Извинявам се, трябва да се мютна. Така, извинявам се на всички, трябваше просто да, да вдигна важен телефонен разговор. Последен пик Зевс от страна на Hellraiser за Фонини. Сериозен тимфайт за формата. Много сериозен тимфайт. Ултимата на Sand King, ултимата на Зевса, като цяло и магиите на Зевса, Тайдхантер с него и ултимат. Рубика също има доста сериозно АОЕ в лицето на, на тоя фейтболт. Определено, определено заформиха една композиция, която ще търсят отборни от играния. Ще искат да се бият срещу, срещу Рейв, които, както споменахме, са с композиция по-насочена към такива, към ганкове, така да го кажем. Добре, да представим двата отбора в тая игра. За Рейв с Troll Warlord ще видим Джейо. НБ ще бъде техния Lion. Каст ще видим в ролята на Чен Криси с Storm Spirit и техния офлейнер Риор ще му викаме, Сетая, техния Beastmaster офлейн Риор. Много мраз да чета някакви супер странни никове, които ме затрудняват. Това е била идеята на,
Той играч да направи Ники си някакъв супер скандал, който да не мога да прочитат хората нормално. От своя страна за Hellraiser ще видим познатия ни Горек, нов лейн с Тайдхантера, Артес с неговия Джигърнат, Годдем с Сам Кинг, Афониния с Зевс и Дред с Рубик. Дебнат на хайграунда те ще иска да вземат горна руна, която няма да бъде контествана от отбора на Рейв. Те ще се позиционират на долната. Обикновено често се случва това да трейдват по този начин руни професионалните отбори. Едните взимат едната, другите взимат другата. Да видим кой коя руна ще вземе. Остават на Goddamn баунтито от Hellraisers, пък Криси долу взима баунтито за своя отбор. Се насочат към линията, разбира се, ще видим Афония с неговия Зевс на мид от страна на Рейв ще видим Криси на мид с неговия Storm Spirit. Една секунда само, че някаква причина ми пишат VNG, братле, нямам как да ти помогна, не знам. Наистина не мога да ти помогна. Не съм специалист по стима. Каствам малко дота, само нямам отговор на твой проблем. Съжалявам за което. Пиши, може би, на някой твой приятел или на Steam Support. Нямам идея как мога да приемеш офертата. Джейо се е позиционирал долу с своят Troll Warlord. Лайна там ще го съпортва, а през това време, разбира се, Чена ще се позиционира в гората, където с криповете, неговите приятели, ще има шанса да си фарми така доста активно. Beastmaster се опитва да седи в линията, но е доста сериозно изтикан от двата сапорта на Hellraisers, именно Goddamn с неговия Sand King и Dread с Rubik. Блокира крипа тук Дред, доколкото му е възможно, не иска да позволяват на техните крипове да се срещат с противниковите. Използва Sandstorm си тук Goddamn, но доста бързо го кенсълва. Седи долу Beastmaster, ще се опита тук да направи да нанесе демиджа върху Дред. Дред просто ще убие прасето и ще си да не е обезпокоявано от това скърмиш. От тази битка картофа и домата въобще не прощават, динайват цялата линия тука. Артес през това време се радва на целият този експириенс и целият този фарм, който може да вземе необезпокояван. 13 ласт хита за него, 14 за Афонини на мид и само 10 за Джейо. Определено успяват Hellraisers да вземат по-голяма част от фарма на тия линии, да се поставят в по-добра позиция. Следващия е само първи левел. Beastmaster, Tidehunter е трети и половина. Сами виждате разликата. Колко добре успяват Hellraiser да зонират техните опоненти и да не им позволят да се в Experience Range дори. Отиде малко по-нагоре, успява да вземе втори левел. Директно дигам своите Wild Access. Използва ги и взима първия си крип той в играта, което го поставя една крачка по-близо като експириенс до Тайдхантера. Тая да също има един ласт хит определено и не може много комфортно тук на Горек. Седи точно на обзървър на противниковия отбор. Няма да има шанс да направи каквото и да е отиграване. Той седи по-скоро колкото задаличва експириенс от този камп, който Лайана се опитва да бие. Чена си е събрал вече една доста прилична армия. Четвърти лева вече той. Също не, това не е било цялото негова армия. Само два крипа има, обаче един от които е домата. Домата, адски стилен крип, пичове, много налива. Много демидж прави просто Хелбер Смашера. Не е за подценяване и ако имаш шанс да го използваш в някакъв тимфайт, със сигурност мога да стъжниш живота на своите противници на макс. Ще успее ли? Не успя. Не успя Beastmaster с своето прасе да вземе последния крип, останал от този малък камп. Накъде ще се насочат двата отбора? Goddamn, разбира се, седи в Dire гората, където
прави стакове и ги изсваря с своя Sandstorm, събира пари той за своя Blink Dagger, който, от който се нуждае така доста спешно. Рубика почти трети левел, Горкия има само в общини 3 бранча, един телепорт, една кола за кръв и едно пулнато танго. Дори не е негово долу, обаче виждаме доста сериозен демидж върху Джейо. Имаше телепорти на там, няма да успеят да убият. Измъква се от тази патова ситуация. Виждаме стън от Лайана. Понася горе доста тежки удари, но в крайна сметка нищо сериозно. Ще успее да се спаси и не успя той да убие, за него, за съжаление. Трол Варлорда успя той да се измъкне. Риор горе. Вече е така, линията пушната към неговата част. Успява той да вземе известно количество експириенс. Трети левел е спрямо почти петия левел на горек. Продължава да върви линията за него доста зле. Все още има само един ласт хит. Използва сокола си за да скаутва. А Афониния на мид се чувства така прилично. Доста равностойна е тази линия между Storm Spirit и Зевса. 7 лева тук ще отдигна Сторма. Зевса още е малко по-далече от него. Тук добър опит за ганка от страна на Каст, който ще успее най-вероятно да е успешен. Да, успява, даже взима, че на First Blood убиват Афония на мид с неговия Зев спада. Той за малко да успее да убият и God Damn с неговия Sand King. От своя страна Горек е принуден да се дръпне, защото Криси не прощава. Не прощава, много демидж налива определено Storm Spirit. Трябва да внимават от него, да се пазят. Не трябва да му позволяват да прави каквото си иска този Storm Spirit. Защото нещата определено не са така трудни, за да излезат извън контрол от негова страна. Просто един орхит му трябва и оттам нататък вече пиковете, които мога да прави по картата, са доста сериозни. Един горе, какво се случва? Артес не се притеснява тук, дай ме под кула. Бисмастър, още един крит, ще има ли шанс да критне? Даже не му беше необходим 7 лева, той използва директно своя ултимат. Това е достатъчно, за да вземе соло кил върху Бисмастър на Риор. Така се разбрахме, че ще го наричаме. Не се очертава добре Тайра. За него успява Тайдхънтър долу да събере пари за своите Аркейн Ботуши, обаче кулата му е много сериозно надемиджвана. Почти е паднал, използва своя глиф, ще успее Джейл да убие. Дали ще се пробва горе да динайне? Искаше да направи той опит именно за това, но просто нямаше шанса да го направи. Джейл се чувства много комфортно. Определено Трол Варвар е един от по-силните герои, които не се притеснява толкова много да се самина тази линия. Ще успее ли дред блокване тук отгоре, стън тук от страна на Лайана, и успява да се измъкне от тази ситуация Хелрейзърс. Не Хелрейзърс, а Реф, извинявам се. Четирима човека се портнаха към ботъм лейна, за да се опитат да направят това отиграване, да вземат тия килове. О, Афония и Дред са там намерени от смолка. Адски много демидж понася Лайана, почти пада, обаче ултимата на Чен е напълно достатъчен да го спаси. Успява да убият Рубика. И 2 на 1 са киловете в тази игра. Адски много демидж понесе Лайана, остана може би на 20-30 кръв преди да бъде хилнат от Чена. Така че само малко шанс и малко демидж не достигна на Афония с неговия Зевс да успее да направи това отиграване. Да убие Лайана. Криси дебне създава демидж. Няма лар там, който да спотва за него, но няма значение. Артес все още няма своя ут. Успя да убие тук Хилинг Кварда и това е много лесен кил. С това дава демидж просто без никакви проблеми. Storm Spirit успя да убие, да направи соло кил върху Джъгърната. Ако Джъгър имаше своя ут, нещата ще да изглеждат по доста различен начин. Може би това щеше да е дори кил върху Криси. Не е кой знае колко танки той, в крайна сметка
Джигър има достатъчно демидж, че ако използва своя ултимат, да има шанса да довърши Сторма, въпреки че той е доста мобилен. Можеше, ако види, че нещата са напечени, просто да се дръпне. Ето маска в мен да се вече е готов за Артес. От тук нататък вече фарма за него ще се ускори неимоверно. Очаквам съвсем скоро да направят опити за Рошан и двата отбора, по-скоро отбора на Рейв, защото те имат Чен. Имат Troll Warlord, който с помощта на криповете от Чен ще може много лесно и много бързо да вземе този Рошан. Да видим какво се случва на мид. Опит за ганг върху в линия. Наливат се там криповете на Чена. Криси, той е там. God damn, идва и Дред. Много демидж понасят всички. Криси се измъква на изключително малко. На 150 кръв. Ще успеят ли да го убият? Този Anchor Smash не беше достатъчен да падне. Горек принуден да използва своя Ravage, за да секюрне кила, обаче самия той пада от Storm Spirit-а. Така че трейдове тук правят двата отбора, 2 на 1. Ето трейд в полза на Рейв. Определено намирате по-добрите отигравания в тази игра до този момент. По никакъв начин не успяват да отговорят Hellraisers на тая такава неспирна агресия, на която са подложени от противниковия отбор. Продължава Джейл да фарми, има вече своя Владимир. Напълно функционален в неговия инвентар. Beastmaster-а събира парички. Най-вероятно ще се насочи към League Dagger първо. Поне това е моето очакване. Артес от своя страна продължава да събира пари. Преди малко завърши своя маска в Меднес, както стана въпрос. Ще стакне тук този камп. Таква кампа и ще се върне, за да го убие. Горе обаче Дред бива атакуван от Сторма. Да, успява да го убие Криси без особени затруднения. Там се намира God Damn, няма мана за своя ут, няма кулдауни. И просто си фидна сякаш тук. Беше сравнително близко до Blink Dagger-а. Не знам защо предпочете така да отиграе тази ситуация. И се фидна, даде един кил, още един кил на своите опоненти и позволи на Рейв да вземат кулата. Предпоследната тир на кула, последната вече също е в историята. Беше динамията тук, що от Артес, който се е насочил към своята Яша. Има вече Блейда в Алакрити и продължава с фарма. Криси междувременно така работи над своя Орхид. Има първия си Oblivion став. Да видим дали ще успее да го събере скоро време или ще се затрудни, ще му трябва повече. Повече фарм, ще успея да го шатдаунат по някакъв начин. 4-1-2, той изпуснахме преди малко да отбележим, че падна Radiant Куриера. Видиме, той имаше нещо в себе си. Да, бутилката на Крисията. Тилката на Криси бе в него, явно този тимфайт, който се разрази тогава около Рошан. Била повикана тази бутилка в куриера и в крайна сметка са успели да го съзрат Hellraisers и да го убият. Риор събира още парички, трябва му малко за Blink Dagger, още 300 златово. Приблизително, за да мога да се възползва. Той е толкова важен предмет за Beastmaster-а. Да видим какво ще успее да направят двата отбора. Като цяло лайнъпа на Hellraiser се по-лесен за отиграване. Определено те имат възможността да направят по-лесния и по-добрия тимфайт с този Tidehunter, с Sand King-а, разбира се, с Zevs-а, който има Global Presence, почти едновременно за закупени Blink Dagger и за God Damn, и за Rior. Beastmaster-а, който се прибира до своя фонтан, за да се възползва от своята нова придобивка. Смок от страна на Hellraisers, виждаме в противниковата гора се позиционирате. Там няма да намерят никой обаче. Колкото и да скаутва Артес, колкото и да търси. В момента от противниковия гор няма никой в дори близка позиция.
ще искат да вземат тази тирена кула, това ще е първата тирена кула за тях. Ако успеят да я бутнат, разбира се, използват глифа Рейв. За момента никой не се решава да се порта, едва ли ще го направи. Ще искат те да пушнат от своя страна тир 2 кулата пък на Рейв. Така че определено добро решение да тренат. Даже ще понесат доста сериозен демидж на две от техните тир 2 кули, не само на една. Да видим дали ще успеят Hellraiser да защитат поне тази Номит. Правят го за момента, пингват тази горе, знаят, че трябва да се насочат и към нея. Защото Storm Spirit-а заедно с Troll Warlord-а и тази количка ще има шанса да съборят кулата изключително лесно. Пада в крайна сметка количката и не намират възможността, която споменах преди няколко секунди Рейв, за да бутнат кулата. Да видим дали ще продължи да бъде такава ситуацията за двата отбора. Нека погледнем все пак нетворта. Вече 15-та минута, трябваше доста по-рано да се ориентираме към това нещо, но просто доста неща се случва в тази игра. Ето сега ще успее Джейл да се бори в крайна сметка тия две кулата. Трейдвате за тиер 1, тия на кулата на Мит. Най-вероятно ще бъде убита от Hellraiser, се чувства се уверен. Артест танква цялата кула. Има хилинг вар той отзад, който му помага да запази своите точки живот. И да, в крайна сметка успя да вземат. Портва се Джейл на Мид, за да спре тоя крип, за да изфарми стака, който се беше насъбрал. Инвиз за Гореко! Тука Лайана просто беше изпарен и това е знак за Рошан. Пингнат беше от горе този Рошан. Пингнат е сега и от Лайана. Далече са за момента, Рейв няма да имат възможност да отговорят преди този Рошан да падне. Стоянка, Въртле, Адашче, сам съм в момента. Ники си взе една игра почивка. Не се чувства добре и му предложих просто да соло кастам за сега за тази игра. Да мога да почине той. Падна Рошана. Оборудва се джъгъра с Aegis of the Immortal. Успява да убият за сметка на това пък Рейв. Тир 2 кулата на Мид не е сред най-добрите трейдове, които мога да искаш определено. Но в крайна сметка не е като да са в позиция, в която могат да се пазарят Hellraisers. Искам да погледнем графиките. Над 5000, около 6000 приблизително е преднината на Рейв в голда, експириенса и той е малко под 5000. Така че успяват за момента Рейв да намерят необходимия фарм, да намерят необходимите килове и необходимите кули, за да задържат своята преднина. Трябва да продължат да натискат определено, не искат да изпускат моментума, който е доста мощно в тяхна полза. Джейл ще пушне на топ. Аз обаче се извинявам, също чакайте да видим дали ще успеят тук да го набарат или ще си тръгне той на време. Да не стане така, че Довър Екстен има горе своя Блинк Дагер, използват лайтнинга на Зевса. Недостатъчен. Ще пусна, простете ми само буквално за една минутка, пускам камерата на Beyond the Summit и ставам за един момент от компютъра, мютвам се с малко. Моля наистина да ме извините, но се налага. Една секунда и се връщам. Dire's bottom tower is under attack. Punished for your sins.
God taketh what he loveth best. What a pious jerk! Какой е той язък? Джарвис. Е той язък български. Българском или българс. Български. Български, не знам. Не знам точно как се казва, но. В общи линии да, на български. На български вафиме. 3 за 2 енгейдж, който са успяли да направят Hellraisers. Докато мене ме няма, успяли са да. Изтегват, както обичам да казвам, по-дългата клечка от тази размяна. И в крайна сметка са се почерпили с един кил повече в своя. Извинявам се, с един кил повече в своя актив. Йори, моля ти се, не дай да обиждаш чуждестранните ни гости. Не е прилично, не е културно и въобще не е нужно в тази ситуация. Така, Афониние има вече своя форстав, има разбира се своите аркейни туши от доста време. Насочил се дред към Аганим, доста оптимистично толкова рано да ръшне този айтем. Саунд Кинга се разполага с Блинк Дагер и став Уизард, или любопитно е дали ще направи форстав с него. Това е най-вероятното, което ще видим да се превърне. То остава в Уизарди. Така. Да видим как се развива фарма и при другите. Каст със своя член има механизъм. Започнал и той работата над своя Аганим. Риор. Съвсем скоро ще има Hood of Defiance, след който ще се насочи към Pipe of Insight. Определено добър пик за него. Криси е успял да завърши своя Орхид Malevolence и с това Митрил Хамър най-вероятно ще се насочи към BKB. Ще падне тази Tier 2 кула. Последната Tier 2 кула, която имат Hellraiser в своя актив, те междувременно успяват да вземат последната Tier 1 кула от страната на Рейв и фарма продължава за двата отбора. Какво е това рецепта за БКБ, виждаме в Сташа на Джейо, доста интересно като цяло. Предпочитат играчите явно да си купат огрекла, след това си вземат рецептата за БКБ-то и чак тогава Митрил Хамъра. Нямам идея защо именно точно това е начинът по който те процедират. С тоя Voidstone, God damn, най-вероятно ще се насочи не към Forstaff, ами към EU Scepter. Лайан има своя Blink Dagger, има и той един Casual Clock в своя инвентар. Успя да се портне Sand King-а от тук, защото ще да бъде намерен иначе. Санджи Ашта е на лице за Джейл, както и неговия Владимир Софринг. Black King Bar също вече се намира в неговия инвентар определено. Доста добре се развиват за него. Първият по Network е Джигърналта на Артес, който освен своята маска в мене, завършва е той своята мантамен, докато ме нямаше. Успя преди малко да си закупи Башер. Доста комфортно се чувства в тази ситуация, доста е силен. Той 15 лева е. Когато успее да качи още един лева на своя лут, сигурно се чувства много, много уверен. И много спокоен. И стабилен най-вече. Горе имат все още тия две кула, пингват някакви лардове тук. Няма да успея да намерят никой, за съжаление. От Hellraiser смока изтече. И тук просто ще пушнат най-вероятно. Имат потенциал да го направят, имат всички свои ултимати. Всички свои ултимати имат те. И решават въобще да не разчитат на това нещо. Фарма за тях е приоритет. Минават през своята гора и ще се насочат към линиите най-вероятно. Да. Горекси фарми, има вече той своя форстав, както и Blink Dagger. Насочил се към Refresher с Towering of Hell, че иска да направи Perseverance.
И оттам нататък останалите предмети. Необходимо за това Блекинг Бар е готов за Сторм Спирита. Седи той в неговия стаж. Няма да се възползва веднага от възможността да си го придърпа. Ще се портне в базата и ето сега го взима. Хилва се с помощта на бутилката и съм 100% сигурен, че ще се впусне в приключения. Ще поиска да намери някой друг кил. Чена доста, доста активно, доста сериозно работи над своя аганим. Около 1200 злато му остават приблизително. До него пингват Рушана, който ще се спавне след 2 минути. 2 минути остават до спавна на Рушана. Ще искат и двата отбора да го вземат. Имат потенциал като цяло. Hellraiser си изглежда доста по-надъхани да се пробват да набият големия бос. Ето, готов е вече Усептър за Goddam. Трябва да завърши той по някое време все пак своите бутуши. Освен ако не е решил да изчака още малко и да си вземе Boots of Travel. Което като цяло също е вариант предвид факта, че вече имат Зев с Аркенки. Горек също е с Аркенки. Дред е избрал да подходи по идентичен начин на Goddam и като цяло да остави бутушите си не апгрейдвани, само с кафяв бутуш на 25-та, почти 26-та минута вече. Колко време остава до Рушана? Една минутка. Так му го казвам и като поръчка се едно два ми отговарят. Имат нужда да потърсят някакви енгейджове, Hellraiser. Много пъти го споменаха, но пак ще го кажа. Определено имат по-добрия тимфайт, трябва да се възползват от това нещо, докато е време. Трябва да търсят енгейджмати и да искат просто да увеличат тяхното парично състояние и предметно състояние също така. Не мога да разчитат само на този фарм, който взимат от гората и от линиите. Трябва да потърсят някакви килове. Това са най-сериозните парични инжекции, които могат те да си набавят в тази игра. Определено, ако направиш един пълен тим лайп след него, имаш възможност да пушнеш доста сериозно. Чувството е страхотно, много приятно, но за момента Hellraiser се решават, както казах, просто да фармат. Не търсят по никакъв начин да направят отиграването, не търсят по никакъв начин техните опоненти. Има ли някой смок в момента от тях? Не, няма. Смок обаче виждаме, също си има глупости, аз гледам горния отбор. Смок виждаме в рубика на Дред, а Рейв нямат смок. Ще се насочат Рейв към мида. Видяха мисля, че този Рушан не се спална той. След като бях излезнал, я може да се спална. Не, обърнем ли май малко спейс аутвам вече. А, успяли са. Къде е умрял Рубика? На мид. Ще искат ли да се сбият тук Горек? Както споменах, вече има всичко необходимо. Има той своя ултимат. Има Blink Dagger. И определено се чувства готов за бой. Готов е Рубика да си бие отново на линия Дред. Използвате своя смок. Да видим Beastmaster дали ще успее да го щупи. Да, чупи го. Горек усеща ли се ут от страна на Зевса? Малко рисковано беше това от страна на Рейнер. Омага, обаче тук Finger of Death беше напълно достатъчен да умре Sand King-а. Използва своя Ravage Горек. Обаче БКБ-то е активирано за Джейо, за Криси и тук демиджа е много сериозен. Пада в началото на тази битка Beastmaster-а. Остава 4 в 4 своите съотборници. Артес използва своя ут, ще падне тук. Изключително, изключително много демидж понасят Hellraiser. Ще успеят ли да убият Горек на много малко кръв? Той, да, намират нужния демидж и пада и Tidehunter в това отиграване. Виждаме Eul Scepter в Divinity.
за Афонин и неговия Зевс. Има определена нужда той от този предмет, както и още няколко. Това ще бъде много лесен, безплатен, едва ли нарушен. Даже просто като бонус ще дойде той за рейв. Определено има абсолютно необходимия сериозен демидж и атак спида Troll Warlord, за да се справи с този Рушан. Кой ще вземе Егиса обаче, навероятно Криси, да. Именно така и се случва, идва той, взима Егиса и ще се чувства като шефчето на картата. Аганима е готов за господин Каст с неговия чен, така че ще има той възможността да краде и Ancient-и вече. Интересно да видим. Лайана има Огре Клъп, има Став в Уизард, или най-вероятно ще се насочи към Аганим с тия два айтема. Няма друго какво да е, просто с тази комбинация от предмети, която е заформил. И ни освоил Гол Септър, виждаме пък в инвентара на Дред. Иска да се предпази той от тежките аутоатаки на Troll Warlord-а. Няма обаче да му бъде много полезен този Гол Септър срещу Лайана, срещу Сторм Спирита. Също така Beastmaster мисля, че братите са, а не Physicals. Добре. Ще използва ли момента Криси, за да енгейджва сега, да потърсят рейв някакви килове на своите опоненти? Има сега Аегиса. Pipe of Insight също е на лице за Риор. Да видим къде е техния куриер, ето го. В него има рецепта за Bloodstone. Ще напазарува ли? Пазарува ли куриера сега? Я ви... Всъщност... Чекайте, какво стана? Добре, има Energy Booster-а, Vitality Booster-а. Ще му трябва още едно от... Още един от бустерите. Няма го Storm Spirit-а на Криси в инвентара. Се насочи към гората, за да изфарми малкото голд, който му е необходим. И предполагам, че всеки момент ще се здобие той с него. С заветният Bloodstone. Ето го и него. Какъв късмет, просто намери си и Regeneration Rune-а. А долу междувременно виждаме Артес, който е сериозно пресиран от своите опоненти, но успява да използва своето Blade Fury и да се телепортира на Mid Криси. Доста уверен се чувства, използва своя Black King Bar, скача сам на трима, има той Егис, разбира се. Ще успее ли? О, добре, успя Дред да му гепне ултимата, да се порта. О, зипва тук обратно, отдигнете той във въздуха. И дали ще успеят да вземат неговия Егис? Този Ел Септър беше най-вероятно от Зевса. Каст обаче нямаше късмета на Storm Spirit и даде той своя живот. Притече се на помощ да помогне той на Криси, но просто нямаше възможност. Беше буквално изпарен. Виждаме тук Ancient-а на Чена, който беше даден като жертва, като един бонус голд на Артес, който има 4000 злато в свой инвентар. Това ще бъде абисъл най-вероятно именно. Това е и неговия избор. Заформят доста силна композиция. Доста силни предмети успяват да извадат Hellraisers и като цяло определено могат да се чувстват сравнително комфортно в тази игра. Трябва да потърсят, разбира се, някакви отборни битки. Отборни битки, в които да имат шанс да инишиетна да изиграят своите умения едно след друго. Горек има доста пари. 2000 голд има той в своя инвентар. Дали ще предпочете да завърши, презавира се, дали ще си купи направо Oblivion Staff?
Няма да закъсне за него рефрешера. An article of faith. Събират се от своя страна Рейв. Целият им отбор в момента се намира в дясната част на картата около противниковите Еншанти, които са изфърмили 4 минути до респауна на Рошан. Ще трябва да почакат още и двата отбора, за да могат да се възползват от Aegis of the Immortal. Да видим, God damn. Също събира парички, не малко използва той своя ЕУ, дига там Лайана, че е на обаче използва своя ЕУ, то ОЛАГ. Това беше ЕУ с Аганим, нали така, точно така Аганим на Лайана и погледнете демиджа колко е сериозен върху отбора на Hellraisers. Това е нещо, което бях пропуснал, нещо, което не очаквах и в крайна сметка нещо, което може би изненада дори и самите Hellraisers. Данаха два бързи кила. Няма да имаме турбик и тайтхънтър те в тази защита, разбира се, ако не се байбек на Горек. Има той все пак своя ултимат, използват веднага глифа. Изглежда, че да, решава се да се байбекне тайда. И това ще принуди Рейв да си тръгнат. Не искат да рискуват. Не иска да рискуват. Abyssal Blade върху Криси и тук изключително много демидж понесе Storm Spirit-а, просто нямаше как да оцелее след всичко това. Лайана също пада и Гема. Гема в Турсайт, който се намира вече в Sand King-а. Това е Гема на Beastmaster-а. Тази битка той не участваше, но в крайна сметка негов е гейма като покупка. Успяват Hellraiser да се позиционират в едно перфектно място на тази игра. Ще направят опит да бутнат Tier 2 кулата. Дали ще успеят в общи линии, предстои да разберем. Много добър инишиешн тук от страна на Storm Spirit-а на Криси. Просто бива изпарен Артес за секунди. Ще падне ли и някой друг Горък се опитва да спортне, да успява да го направи. И останалите, които са живи от Hellraisers, просто се плюват на петите. Не успя обаче да го направи Рубика това нещо. Пое целия демидж и в крайна сметка загуби живота си. Нуждаят се Рейв сега от един доста стабилен пуш. Трябва да принудят Джагърната да се байбекне. Една минута до Рошан. Не трябва да го оставят. О, тук обаче много демидж беше върху Годдем нанесен. Пада той. Използват своя пайпа в инсайд Рейв и просто се дърпат. Форснаха два много важни байбека и стават и си заминават, както се казва. Да видим Джагърната. Далече е той като цяло от следващ айтем. Далече от своя следващ айтем. Последното, което успя да направи той, беше, разбира се, това Abyssal Blade. Рошан ще се спане съвсем след малко. Около 15 секунди, може би. Да видим дали ще се насочат двата отбора към него. Добър скаут от страна на Афонини. Видяха този вард от отбора на Рефи. Веднага беше да върнат. Ето 6 секунди до Рошан. Заемат обаче доста добри позиции Рейв. Доста така дефанзивни. В очакване са те на техните опоненти. Нямат смок. За момента поне Hellraisers, да видим някой от тяхния отбор дали има в своя инвентар. Не, не изглежда така. Не изглежда така, Афонини енгейджа е върху него. Директен ултимат от страна на Лайана, въобще не се по церемонии.
God Damn е дигнат във въздуха, дали ще успее да падне. Байбек, виждаме от Афонине. Използва той своя ултимат, обаче беше митигетнат много голяма част от демиджа, благодарение на Pipe of Insight-а, който те имат много далече. Криси изкача там, успява да убият Sand King, след това довършват и Джагърната, който използва своето Blade Fury, мислиш, че ще успее да се телепортира. Не, обаче не успява, не беше такава ситуацията. Равиджа не беше ползван тази битка. Може би ако беше имал възможността Tidehunter да използва своя Ravage, нещата щяха да изглеждат по-различно за неговия отбор. Но в крайна сметка много добър инишиешен от страна на Рев, намират там и Горек, който се опитваше да се измъкне Омага, пак много мощен демидж върху него, стън от Лайана, ултимата му се съгъним, не стига, че прави АОЕ демидж, ами е и на 20 секунди. Разбира се, 625 мана струва, което е, нали, ограничението в случая, но с един добър реген, какъвто има в тази ситуация Лайана, не мисля, че това е кой знае колко огромен проблем за него. Натискат много сериозно рейв, ще вземат бараките на мид, къде ще се позиционират сега, ще вземат тези и долу. Поне ще опитат, нямат байбеци за момента Hellraiser, много добре знаят рейв, защото преди малко ги принудиха да се байбекнат, адски много са напред. Над 20 000 са напред в голда и над 20 000 в експириенса, въобще не изглежда чак толкова огромна преднината. Но определено се усеща с това скади Troll Warlord-а въобще. Никакъв шанс не остава, както и с другите предмети в неговия интернет, не само скадито. Беше използван Abyssal Blade-а върху Лайана. Далечен инишиешен от страна на Криси, който успява да убие Джагърналта. Ут от страна на Горек, който не прави кой знае колко много в крайна сметка. Много са назад. Много са назад. 4 човека падат от отбора на Hellraisers. И това е победа за рейв, които успяват в това Best of 1, в тази така доста важна серия и за двата отбора успяват да вземат победата и да си осигурят участие в следващия кръг на лузър бракета. Hellraisers отпадат в този момент от Dota 2 Asia Championship. Това беше последната игра от тях, която ще имаме шанса да наблюдаваме. Дадаха най-доброто от себе си, за жалост то не беше достатъчно и в крайна сметка честита победа на Rave.